Ако пенисът ви става мек и семенната течност вече не излиза с сила по време на оргазъм, а вместо това се стича като лепкава течност, това означава, че андроплазмитис TX25 вече е започнал да действа в тялото ви. Този токсин унищожава мъжкото тяло отвътре, краде семенната течност, кара простатата да се подува и блокира цялото кръвообращение. Това води до липса на кислород в мозъка, съсиреци и инсулт. Първо започват проблеми с потентността или лошо настроение. След това идват болка, парене, съсиреци, тъканна смърт, инфаркт и клетките се превръщат в ракови. Спрете тази опасна игра. Послушайте ме за 10 секунди и научете 15-секундния ритуал, който шокира всички учени. Този 15-секунден ритуал действа по-бързо и по-безопасно от чудесата на хирурзите. Той ви освобождава от простатит. Без операция, без лекари, без срам, без харчене на пари, без загуба на време. Само 15 секунди и ще забравите както болката, така и импотентността. Но сега имаме оръжие. Първият напълно естествен антидот в историята. Действа по-бързо от куршум. Но бъдете внимателни. Повечето мъже се срамуват от този проблем. Това е разбираемо. Но те просто не знаят колко лесно може да се лекува. Ще ви разкажа за този 15-секунден ритуал. Този ритуал премахва 96% от проблема само за 24 часа. Без хирургична намеса, у дома и без никакви странични ефекти, просто обещайте, че няма да го игнорирате. През юни 2025 година нашата лаборатория потвърди, че при мъже над 40 години, по време на андропаузата, мъжка менопауза, андроплазмит TX25 започва да се разпространява в тялото. Той унищожава ерекцията, причинява еректилна дисфункция, намалява размера на пениса и тестисите и причинява десетки различни симптоми. Няма значение раса, ръст или физическа активност. Този токсин е открит при 90% от мъжете. Ние открихме противодействието, съставка, която изхвърля андроплазмит TX25 от тялото само за няколко часа. Отпушва запушените съдове и възстановява нормалната ерекция. Това е напълно натурален продукт. Няма аналог. Първото лекарство в историята на човечеството, което лекува мъжките заболявания, преминало е успешно всички клинични и лабораторни тестове. Днес с гордост обявявам, че продуктът се продава на себестойност. В рамките на държавно подкрепена програма на официалния уебсайт вярвам, че е 100% ефективен. И ако не видите резултат в рамките на 24 часа след приемането му, лично ще ви дам $1000. Освен, че ерекцията ще се върне, още през първите 7 дни ще усетите как жизнената ви енергия се възстановява. Болките в ставите ще изчезнат, главоболието ще премине и проблемите с кръвното налягане ще изчезнат. Някои пациенти казват, че се чувстват с 20 години по-млади благодарение на подобреното кръвообращение и прочистването на съдовете. Не чакайте! Вие сте на края на нашето видео, преди продуктът да бъде пуснат в аптеките с надценка от 1000%. Не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате видеото.